топката. Избра да се спре, да се завърти. След това Сула шутира към вратата. Луков избива. Първо опасно положение. Можем да кажем още един удар към Луков. И много добро решение на Куриор да комбинира с Мазир Сула. А след това и удара на Стефан Велев. Също без този път за Черно море. Отново извеждащо подаване за Куриор. Този път той по-добро удар на Куриор над вратата. Централният нападател Иван Коконов решава да шутира. Пак неговите съотборници поправиха неговата неточност. Топката е загубена и сега Пабло Гарсия с извеждащо подаване за Сердюк. Удар на Сердюк. Притеснява от никога да прати топката в наказателното поле. Удар сега към вратата. Дълго подаване към Томислав Йорданов. Ще стигне той до топката. Опитва технично да прехвърли вратаря на Черно море. Не остави шансове за Дюгеров. Подаване към Куриор. Сега той опитва подаване към Евгений Сердюк. Спасяване на Луков. Отново Сердюк не успя да оцели топката. Сега пак шут, рикошет. Този Мартин Луков. Подаване към Куриор, който в последния момент реши да